този клип ще правя салтата от Spider-Man в реалния живот. Имаме левел на салтата от левел 1 до левел 15, като левел 15 е най-трудното. Останете до край, за да ги видите. Започваме с левел 1. Spider-Man прави keep up. Ей, това нещо! Само че това е много лесно, затова сега ще пробвам без ръце. Без ръце е много по-трудно, но се справихме. Ще имам проблем в този клип с наименуванията, защото всичките са на английски, няма как да ги превеждам на български. Левел 1 го изпълнихме успешно, сега е време за левел номер 2. Spider-Man прави Уебстър, Уебстър е предно салото от един крак. Направо съм като Spider-Man. Обаче само предно салото Уебстър от един крак е много лесно, затова Spider-Man прави Уебстър два пъти и ние се опитаме. Получи се. Време е за левел номер 3. При левел 3 Spider-Man прави задно салото от стена, така наречения wall flip, като рита врага. Аз тук нямам врагове в залата, обаче имам тая прекрасна стена. Това нещо съм го правил от супер много време. Надявам се да успея. И понеже с един крак предполагам, че ми е лесно, ще се опитам с два крака, с две крачки на стената. Обаче ще си взема една постелка, защото резултата не знам какъв ще бъде. С два крака си нямам да представя как ще го направя. Това ми ще се получи доста по-добре. Сега трябва да пробвам с две крачки. Мале, как ще се получава? Право, положението е много зле. Мале, все едно скочих от 22 метра от някакъв изсъхнал клон и оживях. Ето го още веднъж. При да кажа, че съм изпълнил левел 3, имам още една идея, понеже нямам враг, както казах в залата, обаче пък имам круша. Тая круша мога да я ритам. Не е това целта. Целта е със задно салото. Ще стъпя на нея и ще направя задно салото от нея. Това ще бъде пагубно за моят врат и глава, но ще опитам заради вас. Левел 3 изпълнен. Четвъртото упражнение е Spider-Man прави Валдес, което е флик-флак на една ръка. Е това. Флик-флак на една ръка за мен е прекалено лесно. Мога да го правя до утре. Към Валдеса ще добавим едно задно салото. И това ми се стори малко лесно. Левел номер 4 е изпълнен успешно. При да продължим към левел номер 5, което е Spider-Man прави странично салото върху кола, в този случай ние ще използваме това прекрасно купче. Искам да ви споделя за спонсорите на този клип boomlab.bg. Преди няколко месеца Boomlab ми изпратиха карта на World of Warcraft, знаете, че аз съм геймър малко или много. Имат супер готини неща на техния сайт, може да отидете да ги разгледате, ще оставя линк долу в описанието. Миналата седмица ми изпратиха и карта на One Piece. Аз харесвам много анимета, както може да видите. One Piece, за съжаление, не съм гледал, но картата изглежда много яка и съм сигурен, че феновете на One Piece много се изкефите. Всъщност искам да ви покажа картата на WoW, защото имам няколко, имам вкъщи и имам и в залата. Ето къде е картата на World of Warcraft. Имам си Калимдор, Нордрент, Истър Кингдъм. Всички фенове на World of Warcraft познават тая карта. Boomlab.bg е много яки неща за геймъри, имат за хора, които харесват аниме. Оставям линк долу в описанието, използвате и промокод DROOMEF10 за 10% отстъпка. По този начин, освен на себе си с 10%, помагате и много на този канал да се развива. Благодаря на boomlab.bg и благодаря на вас. Сега продължаваме към левел номер 5, което е доста тегало. Так, левел 5 е странично салото върху нещо високо. В този случай ще използваме супер яката ми нова постелка за залата. Значи Spider-Man прави странично салото. Само че не по този начин. И заставам в тая поза, където Spider-Man е готин, нали? Готината поза. Само ако да я прескоча. Мисля, Spider-Man долу горе така застава. А, това е доста по-добре, дори помръднах и купчето, което изглежда се едно колата се движи. При да кажа, че съм завършил левел 5, знам, че сте тука за екстремен контент. Затова ще ви дам екстремен контент. Ще скоча от батута, не тука на земята, върху тази постелка. Ако падна малко по-зле, мое нещо изглежда да ми да стане, примерно да се случи на обратно да стане, но нищо, кой знае какво. От AliExpress, от OLX, от Temu, от насякъде можеш да си поръчаш, нали, крайници на втора употреба, няма никакъв проблем. Ако го скочих върху него, това трябва да го направя със странично салото. Защото Spider-Man го прави със странично салото. Трябваше да застана като Spider-Man. Трябва да го опитам пак. Но най-важното е, че глезените ми оживяха. Аз съм жив.
Направихме го! Левел 5 беше успешно изпълнен. Абе, аз хубаво казах, че съм приключил левел 5, обаче искам да направя още едно така надграждане на левел 5. Какво ще кажете? Направя странично салото върху това. Трябва да съм просто много прецизен. Аз прецизен ли съм? Не. О, дори се задържах, не помнях от него. Наистина съм като Спайдърмен. Левел 5 е изпълнен успешно, преминаваме към левел 6. Левел 6 е едно упражнение, което не съм правил от много дълго време. Това е задно салото с винт от място и след това Спайдърмен застава в етая позиция. Долу горе мисля, че така беше. Доста по-добре. Левел номер 6 е изпълнен успешно. Левел номер 7 Спайдърмен прави Touch on Rice, което е... Само че, как като гледам на клипчето, Спайдърмен прави малко по-различен Touch on Rice, което е отскачане с другия крак. Затова ще направим няколко вариации, понеже само Touch on Rice, както видяхте, е доста лесно. Но това, което прави Спайдърмен, е доста по-трудно от това, което видяхте сега. А! Стана, бе! Много яко! Точно като Спайдърмен! Понеже казах, че трябва да е трудно, затова ще вкарам и малко трикърски неща към Спайдърмен, да му покажа на Спайдърмен, че ние всъщност сме по-добри. Сега ще ви покажа оригиналния, истинския Touch on Rice, който ти дава сила, мощ. Направо съм към Спайдърмен. Ало, че Спайдърмен не може такива салата от един крак. Капитайте обаче Спайдърмен дали може и това. Питайте го дали може твоен корк. Левел 7 изпълнено успешно. Дори малко над успешно. За левел номер 8 Спайдърмен прави предно салото обтегнато и с пайжината удря врага в земята. Ние нямаме пайжина или въжета тук, но ще направим предно обтегнато салото и ще ударим земята. Долу горе. Това ми ще е доста по-добре. Това са получи най-добре от всички. Левел 8 изпълнено успешно. В левел номер 9 Спайдърмен прави Dive Roll 360. Това е като предно кълбо във въздуха, само че с 360 градусово завъртане. Това са такива по-фрирънърски неща, в трикинга ги нямаме, затова ще ми е малко трудно. Но, мисля, че ще се справя. Първи опит. Сега пак ще направя 20 000 опита, докато стане. О, ще стане! Между другото, чувствам се като първобитен човек. Правя някакво упражнение, почекам камерата и... Най-накрая! Макар това нещо никога да не съм го правил, левел номер 9 изпълнен успешно. Най-накрая стигнахме левел номер 10 и Спайдърмен в този левел прави флик-флак на увеселително влакче на седалките. Ние нямаме увеселително влакче тук, но съм приготвил твата ми флик-флак от тук до там. Обаче забравяй да кажа, че тетамито му мога се купя сега. Стигаме, ако ще го направим. Успяхме. Левел номер 10 изпълнен успешно. При предишните левели не се прибих, обаче левел номер 11 е доста тегъв. Спайдърмен прави задно салото, като рита с двата си крака някакъв враг. Това аз от батута ще скача, ще ритна стената и ще направя задно салото. Дължил съм си една постелчета е тук малко да предотврати падането на глава. Много е страшно! Абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. Рискувам си живота в името на добрия контент. Чупих си малкия пръст, обаче това са рисковете на професията. Айде! Кой не може задно салото от стена? Лесна работа, много лесно. Ей! Като Спайдърмен съм! Аз съм човека паяк. Сега ще си кажете, Друмев, то всеки може с постелка да те предпазва там да не паднеш в радиатора. Ето го радиатора. Има някаква малка вероятност аз да падна. Малко на страх и го набрех с един крак. Левел номер 11 изпълнено успешно. Левел номер 12 вече е доста по-труден, защото Спайдърмен прави двойно салото, като рита врага. Ние нямаме враг в залата, но ще направим двойно предно салото и ще се опитам да си разперя ръка. Опа, е така. Сега ритам някой.
Между другото, това е първото двойно предно салото в залата, което правя. О! Добре, правя го добре, но трябва да се разпере единия крак. За малко да извърча. Без проблеми. Левел 12 е изпълнен успешно. Левел 13 е доста лесно. Трябва просто един корк да направя. Нищо сложно, но за да го изпълня, трябва да направя 5 последователни. Защото Спайдърмен прави само лесни салта. И аз трябва да ги апгрейдвам и да стават все по-трудни и по-трудни. Левел номер 13 е изпълнено успешно. Това е българската сила. Не знам откъде я взех, те толкова много салта, но важното е, че успяхме. Преминаваме към предпоследния левел 14. Левел номер 14 е Спайдърмен. Хваща човек с крака в задно салто и го удрява земята. Ние нямаме такъв човек, но имам фоум ролер, имам и горнище. Пъхам този фоум ролер в горнището. Между другото, той е доста тежък фоум ролера. Ако ме шибне в главата, няма да е много приятно. Не беше много силно. Сега ще пробвам пак. Толкова силно го ударих и чак се върна и машина в задник. Левел 14 е изпълнен успешно. Преминаваме към най-трудния левел, левел 15. Левел номер 15, последния левел, най-трудния. Малко не съм сигурен как ще го направя, но успяхме с предишните, сигурен съм, че и с това ще успеем. Двойно задно салото, само че обтегнато. Това ще бъде трудно. Двойно салото просто, но тук ще мога без проблеми. Ето, двойно задно салото без проблем, сега трябва да е обтегнато. Добре. Мисля, че има шанс да стане. Много ме страх да не се ударя крака горе, защото ако се ударя крака горе, директно ще ме върне по глава. Лево 15, изпълнено успешно. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!